Дръжте се ръка за ръка. Споделяйте болки, грижи, тревоги. Споделяйте щастието си и радостта си. Помагайте си и ще постигнете всичко, за което мечтаете. Вече сте две сърца в едно, две съдби в една. Бъдете мъдри и отговорни. С любов и нежност извървете пътя чак до златната си сватба и живейте в съгласие. Нека не гасне огънят на любовта в вашите сърца и в радост да растат децата ви. Домът ви да бъде пълен с щастие. Запазете близостта си за винаги. Нека няма между вас прегради. Съюзът свят с годините да стане по-силен и по-крепък. Безкрайна радост да озарява пътя ви, а щастието да ви съпътства вечно. На здраве за вашето семейно щастие! По традиция, жената е пазителка на семейното огнище, затова на нея се пада честта да съхранява брачното свидетелство. Скъпи младоженци, обичайте се от сърце, учитайте родителите си, уважавайте близките си, грижете се с обич за децата си. Така вие ще се радвате на прекрасен, изпълнен със щастие живот. Споделяйте чувствата си и се грижете един за друг. С почтенност постигайте целите си и бъдете богати със своя труд. От този момент нататък вие сте едно семейство. Бъдете здрави, щастливи и обичани. Имайте дълъг семейен живот, изпълнен с много любов и красота. Честито, скъпи младоженци! Уважаеми дами и господа, да аплодираме още веднъж. Me
this kiss.